Hello! Здравейте! Днес на вашето внимание бих желал да покажа как се прави една шофьорска торта. Тя се нарича мечта от отпадъци. Значи, това е шофьорска торта мечта. Съжалявам много, но всичко е наобратно. Това е тя. Това е торта Milka Bubble. Тя се състои от доста изсъхнали корабийки, които бяха в ето тази турбичка. Така. Значи, използвахме сиренце за мазане от Испания. Ето, това е неговата марка. Също така използвахме мед. Нищо, че пише майонеза красе. Уверявам ви, че вътре има чист, натурален, пчелен мед. Така. Също така използвахме натрошен шоколад. Milka Bubble. Ето, доказателство. Обратно, сори. Over here. Баци доказателство. Добре. Получи се. Сметана за кафе. Забъркахме едно кремче. Ето на котлончето. Тук. През това време, нали, тук се бъркаше кремчето, папнахме една цигарка. Такава една румънска цигара, произведена в България. Пинахме малко биричка. Ето такава. От Lidl, произведена в Германия. След това, след като разтопихме шоколада в това олио, ние, обикаляйки камиона по същият начин, по който в момента вървя, създадахме ето този продукт. Може би ви изглежда като нещо съмнително, едва ли не, като нещо като мусака, но повярвайте ми, това не е мусака. Това е една страхотна торта. Това е самолет! Това означава, че тази рецепта е разследвана от французите, понеже те са любители на сладките неща и тортите, и понеже не подозираха, че един тъп тираджия може да сътвори, не да сътрови. Няма да слага нищо отровно вътре да го сътровява, че може да сътвори такава торта. Те пуснаха самолет, за да шпионират и да откраднат нашата рецепта. Но ние няма да им я кажем, понеже този продукт е създаден само за българи. Only from Bulgarian Milka Bubble торта от отпадъци. И аз ще само Milka Bubble торта от отпадъци. От отпадъци.